Dog Brigade, nice cushions, you know me? You go, you go, you go. Ето виждате, аз съм с хак. Аз съм с хак. С хак съм. Ей, има и то телефон новия. Размислих вече, тате. Готова съм да приема вътрешния си демон. Моята малка злодейка. Има три лесни стъпки. Първо, изпречи си много от ужасът от кошмарите на всяко земно дете. И тут фум. Звучи вас Иван Бест Бегет. Иван Бест Бегет. Иван Бест Бегет тук. Без Бегет. Иван Бест Бегет. Иван Бест Бегет тук. Ти правиш ли клипове? Сега ще почне. Ще почне сега да прави клиповете. Така че абонирайте се за него. И за Дар Беге. И за Прото Беге. Така другите ще се бъркат във вярност. И все пак ще ги убиеш. И за Атос Рейн. То си ще го бъде. Нищо лично. Само последната стъпка, за да станеш истински ден. Това не може да си хапнем с модулет. Вънка, беги намали телевизора. Нищо не чува. Иван без ге. Ще му му кажа името, що някакво трудно име си измислил. Иван без беге. Иван без беге. Ела да играш. Ела играш. Я ще го дам. Ела играш, бе! А, ето, е! Не пипай. Не виждаш игра. Как я изиграм, още не играш, ще дам. Не им покажа колко съм по-добър от теб. Ще видя някой ден ще правим клипи на PlayStation, на FIFA, защото GTI-ката ми не тръгва. Имам и Assassin's Creed. Creed, бе! Assassin's Creed, бе! Creed. Имам и Minecraft. Да. Кажете на какво да снимам до описание. А мокни, бе. Не ще ми запича този телефон, да. Дай да ги трепем, ти са маха да така. Иван без БГ има рожден ден, напишете долу в описанието му за честитет. Тихо е. Стана една годинка. Що не, не, майтап се става на 10 години. Отпусни. Знаете, че има по-голем с няколко месеца от мен. Къде играеш, бе? Къде играеш, бе? Бахто хакер, къде ще се прави? Е, кога си имаш неделияш? Да ти бе, аде бе! Майка ми деба! Да ти е в чувал, бе!
Это тоже моя пилюля. Давай. Ау, тубеге. Ванька, Ванька, отраться научишь, да играть. Ау, аж из брак повитая. Ау, тубеге. Надо мрать тебе. Да? Шамрете, вие, шамрете! И слушам клипа, чао, абонирайте се, харесайте клипа и чао!